Добър вечер, Ани. Здравей. За Big Brother е чест. За мен също. Big Brother ще си позволи да бъде малко фамилиарен, като сподели с теб, че изглежда страхотно. Благодаря ти. Как си тази вечер? Добре, по-спокойна след това, което видях. Ани, Big Brother те покани на откровен разговор, за да вземе с твоя помощ важно решение. В изминалите 3 дни двама от бившите съквартиранти, които преустановиха участието си в проекта, са подложени на интензивна работа за овладяване на гнева. Как протекоха заниманията с Божана и Валентин? Радвам се, че казваш работа и занимание, защото времето беше много малко и недостатъчно. И тук въобще не можем да говорим за някакви терапевтични големи постижения. Напротив, малко методики и хватки, с които се опитвам да им помогна да разтоварят, да се погледнат отстрани, да имат по-рационална преценка. И в интерес на истината, когато хората са креативни и не са никак глупави, каквито са тези двамата, те бяха много всеотдайни и мотивирани, се получават добри резултати. Успя ли да стигнеш до заключение на какво се дължи импулсивното им поведение в къщата, което доведе до принудителното им отстраняване? Общо взето причините са две. Всяко човешко поведение се влияе от натурала на самия човек и от обстоятелствата, в които е попаднал. Те като личности са много динамични, много активни хора. Не са от тия, които ще се спотаят, ще изчакат в сенките да се променят обстоятелствата, да използват вълната. Напротив, те са много дейни, активни и това ги кара да реагират остро във всяка ситуация. Другата причина е средата, в която се намират. Отстрани изглежда смешно, лесно, понякога детинско, но всъщност, когато човек е затворен в дадена територия и не може да я напуска, да мигрира, да вижда в очите на близките си, на приятелите си, грешките, коректива, да му кажат спри се, родители, близки, авторитети, тогава хората ескалират всичките си реакции, тъмни страни, слабости и в това шоу се случва точно това. Нима това, което преживява в къщата, преминава през една увеличителна леща, и може би се случва в по-големи размери, отколкото в реалността? Разбира се, че е така. И всъщност тези двама души имаха късмета, според мен, да се видят отстрани преди да е свършило шоуто. Защото повечето участници го разбират накрая. Те имаха шанса да го видят по-раничко и ако сега бъдат върнати, това при всички случаи се отрази на поведението им. Божана. Божана е интересен млад човек. Какво можеш да ни кажеш за нея? Тя е много чиста, много искрена, много спонтанна. Аз правя много години профили на участниците и никога не знам кой е. Умишлено работим с абревиатури. И когато видях тая скала на лъжата 0, аз не знаех чия е. Но когато видях през първите дни поведението на това момиче, подозирах, че е тя. Наистина е точно толкова чиста, колкото изглежда. Какво означава да имаш скала на лъжата 0? Всички ние лъжим. Заради това, че това се очаква от нас. Заради това, че смятаме убежденията си за правилни. Малцина са хората, които са толкова кристално искрени, като Божана, че дори не го правят от суета. А тя е суетен човек. Това е като много характерно за хората, които са спонтанни и които не се страхуват от последствията. И ние виждаме, че на нея последствията и се отразяват сериозно. Биг Брадър няма да спори, че Божана е спонтанна и искрена, но тя е изключително шумна на моменти. Проявява смайващи амплитуди в поведението си, или в тотална еуфория, или е потисната и лесно. Се разплаква, например. Защо е така? Тази пуста балканска душа. Той е темперамент, който е толкова характерен за нашите ширини. Всъщност, виждал си в нашинските заведения, кръчми, таверни, как хората могат да чупат чинии и да крещят и след 5 минути, като почне някоя балада да плачат и да се прегръщат. Това е тип нервна система, тип темперамент, който е много характерен за нашите ширини. А какво му има на Валентин? Защо му е толкова трудно да бъде понякога нещо различно от това да е груб, язвителен, саркастичен, задлив, вулгарен, дори отмъстителен на моменти? Аз не съм съгласна, че той е такъв груб, отмъстителен и зъл човек. Напротив, какъв е? В него има много потенциал да бъде добър, да бъде чувствителен, да те защити, да заеме страната на справедливостта. В колаген има много добро. Но по някаква причина, през жизнения си път, той е нахлузил тази маска, за да се защитава чрез нея. И аз не съм убедена, че тя му харесва. Защо е избрал според теб да изглежда по този начин? Биг Брадър не иска да го разбираш погрешно. Биг Брадър обича и харесва всички в къщата еднакво.
Биг Брадър смята обаче, че имиджът му е вид демонстрация или провокация. Защо е избрал да изглежда по този начин? За да бъде забелязан. За да привлече вниманието. Защото знае, че такъв тип поведение действително се забелязва и той е много цветен. Но пак казвам, аз не съм убедена, че този избор му харесва напълно. Само, че при него се получава един парадокс. От една страна, ако свали маската, знае, че може да бъде наранен. А от друга страна, държейки се грубо, пак бива наранен. И в него се акумулира едно негативно и неудовлетворено усещане от контактите и от живота напоследък. Стигнали до отговор на въпроса какво делят двамата? Всички животни, като ги затвориш на малка територия, започват да делят пространство. Това е нормално. Всъщност, те двамата много си приличат и мисля, че го видяхте и в коментарите им. Те и двамата са много егоцентрични. Те са доста суетни. Те са актьори, макар че един е с четките, а другия в кухнята, артистични натури. И всъщност стратегиите им за справяне много се сблъскват. Суетата е терена, на който най-много се получава сблъсъка. Но иначе всички делят територия вътре. Ани, последният и най-важен за Big Brother въпрос е: безопасно ли за останалите Божана и Валентин да се завърнат в къщата? Да. Напълно, разбира се, това са нормални хора. И ако те са опасни за някой, са най-опасни за себе си, според мен. Днес е много трудно да дадем отговора на въпроса какво е нормално или не. Защо те са нормални хора? Защото всички тези емоции ние ги виждаме на всяка крачка навън. Много лесно позволяваме на себе си да си прощаваме и да неглижираме собственото си поведение и много лесно съдим другите хора. Но в крайна сметка ситуацията, в която живеем, отношенията, загубата на ценности ни направиха реактивни, груби и безпардонни. И затова се надявам, когато могат да се погледнат отстрани хората, да си припомнят, че могат да бъдат и различни. Когато тези двамата, ако се върнат, на което аз силно се надявам, да покажа, че човек може да има и добра страна. Всички има и добра и лоша страна. Но в крайна сметка, ако познаваме лошата, можем да се борим с нея. Ани, Big Brother ти благодари искрено. Big Brother ще вземе своето решение сега и отговорността за това решение само и единствено на Big Brother. Така е. Чао, Ани. Чао. Да. Ще по-малко е по-силен. Ще си лягаме всички заедно, или? Хайде, пак. Това ще е толкова забавно, има удобно легло и всички да сме един друг. Тя няма предвид това, но... Ама не, аз имам предвид. Хайде, пробвай тая. Искаш у нас коли да списам? Просто знае, че на едно легло. Едно огромно легло, това ще е забавно. От мен. Всеки, всеки със отделно, всеки... Те са на масата. Я, вижте,